И здравейте хора, ние сме In The Darkness, аз съм Жан The Dark, а тук при мен е The Tropic Gamer и днес ще играем на една онлайн игра на Рисувай. Линк за нея долу в описанието и нека да започваме. Аз рисувам. Така. Кой ще е това? Бла. Кой е това? Хора, нямаш да представя кой е това. Чакай. Аре, бе! Причакай. Трудно ми, аз не разбирам от такива неща. Какво да фък е това, бе? На цигара ли? Бургас. Ми тогава се откажи, смисъл нали да не потълна отстрани. Аз да се откажа. Да. Значи търси това, викаш, това е Бургас. Не. Сонте ми цапат сега такива. Абе, какво ще е това? Не! What the fuck е? Това е мишена. Близо ли съм? Нямам право да ти подсказвам. Първата буква. Това е, брат. Това е ли търсил? Добре, кой това там в далеченката ли е какво е? Добре, пистолет ли стреля гилза? Еми, де да знам, аз не разбирам в такива неща. Сега ти. Окей. Хора, не ме издавайте, бе. Какво? Да фак е това? Не е рок. Мистер Ура. О! Не са бивни. Кое търся? Всичко. С толкова малко букви. Да. Ето, това няма такова. Какво? О, сетих се. Сяли. Така. Да, бе, това е много подобно на другото. На кое? Помога. Това е пистолет. Добре, какво ще е това, е? Бум. Бум, лелеле, ето я. Стига, бе, копирайт. Патрон. Шушулка. Не шука. Близо ли съм? Близо беше с патрон. Куршум.
О, да, първите две букви. Първите три букви. Шум. Това има много смешен спомен с това нещо. Помниш ли, ако го помниш, знаеш какво стана на Нова година? На Нова година. Не е пиратка. Не е пиратка, защото няма път. Много ясно, че няма пиратка. Ма е вид. Дето го метна от страха, бе. Кое? Аз не съм мята. Добре. Дето Християн го метна от страха. Дето Християн го метна от страха. Добре, как се казваха? Сети се, не мога се сетя. Как се казваха? Как се казваха? Как се казваха? Аз съм отказвал. Тротил! Ти бяха тротилки! Бехно! Ама това не е тротил, това е тротилка. Тротил. Това е яко. Това ще ще го нарисувам много Това яко. е цигара. Виж сега. Кой е това, бе, брат? Това ли е? What the fuck? Това е Кенев. Така. Сега, брат. По-цизурирано. Точно си. Това е бас якото. Но бах, сил съм ти. Не е кифо. Ти ли са? Не. Да, че не, да. Не. Вече да. Не. Бах, сирки човек. Нито царица, нито кралица. Това било. Не. Това е. Пак ми е това. Ама то нямаше такова ц. Защо? Чак сега го видях. Това е... Кой е това? Това е Poker Face. Ти пак го нарисува. Ти се ударил в ръба. Последна игра. Не, нека да спечели някой. Но ще ми. Добре, последната игра. Don't press the button. Окей, хора, мисля това да е... Ти си го каза. Да, хора, мисля това да е за изпезалното, тъй че... И до скоро, хора, ние бяхме In The Darkness, аз бях Жан The Dark, той беше... Бай-бай!